And now it's a thrilling moment, a dream of tens of generations of Bulgarian Japanologists is about to come true. We will listen to a lecture delivered by Professor Kristeva. The topic is To Be and Not to Be, the poetic of uncertainty in the masterpiece of early Japanese literature, The Tale of Genji, early 18th century. 世の中は夢かうつつか、うつつとも夢とも知らず、ありてна кереба. Какво е нашият свят? Сън или реалност? Реалност ли, сън ли, не зная. Той съществува и не съществува. Това стихотворение от X век ни отпраща към известната, знаете, история на старокитайския философ Чуан Цзъ за пеперудата, когато той се събудил и не можел да разбере дали е Чуан Цзъ, който е сънувал, че е пеперуда, или е пеперуда, която сънува, че е Чуан Цзъ. Старокитайската философия се преражда в Япония във вид на поетика. Япония няма нито Сократ, нито Платон, нито Аристотел, нито индиеца на Гарчуна или китайците Джуанцза или Конфуций. Япония има поети. Чували сте за, може би, за книгата на промените И Чин, която е основа на старокитайската философия и която се състои от 64 хексаграми, които фактически обобщават, така да се каже, света. В тази, между другото, тази книга, тя е дала повод на Лайбниц да открие бинарната система, на която дължиме своите компютри днес. Тоест, това е една от великите книги на световната цивилизация. Тази книга е преведена за първи път на европейски език, това е немски език, и предговор към нея пише Юнг, Карл Гюстав Юнг, в който той извежда двата принципа на мислене. Едното, което е диахронния принцип на западната цивилизация, причинно-следствената връзка, където ние гледаме резултатите. Чудесно! Благодаря ви много. Много ви благодаря. Причинно-следствената връзка и търсиме причината, която смятаме, че можем да установиме илюзорната представа. Другото е, той развива и теорията за синхронизма. Нещата, които се случват тук, сега, едновременно, имат някаква връзка, имат някакъв смисъл и го извежда това като основен принцип на азиатската, на китайската философия. В тази книга, между другото, той казва нещо много интересно, което сега ще ви прочета в предговора. Той казва, на Конфуций му се е случило само веднъж да получи неподходящ оракул, а именно хексаграмата 22, изящност. Изключително естетически знак. Това напомня за съвета, даден на Сократ от неговия вътрешен глас, демон. Трябва повече да се занимаваш с музика, след което той започнал да свири на флейта. Конфуций и Сократ си оспорват първенството по отношение на рационалността и педагогическото отношение към живота. Но, за съжаление, разумът и педагогиката често са лишени от финес и красота. Това прави японската култура. Тя дава финес и красота на разума и педагогиката. Дайде нататък да преминем. Ето това е самата хексаграма, не че нещо ви говори, но да я видите и продължаваме нататък. Разум и красота. Първият Нобелов лауреат по литература азиатски, не оксидентален, е индиеца Рабиндранат Тагор, който в началото философ и поет,
който е бил голям почитател на японската култура и в началото на 20 век той казва в едно от посещенията си в Япония следното: всяка нация е длъжна да даде на света най-доброто от себе си. Япония е развила една съвършена форма култура, при която в красотата се съдържа истината. В истината се съдържа красота. Първият Нобелов лауреат по литература от Япония, Кавабата Ясунари, повтаря неговите думи и казва, че всъщност този дълг на Япония към света отдавна е изпълнен от Генчи Моногатари и няма нищо по-велико да се появи. Това го казва Нобелов лауреат. Силата на тия думи е вероятно много голяма. Днес искам малко да ви занимавам с Генчи Моногатари. Продължаваме нататък. Един текст, който е написан през периода Хейян, за който ако почна да говоря, никога няма да свърша, тъй че само ще кажа две думи, а именно, че това е периода, в който идва след дългогодишно усвояване на китайската култура, когато многовековните количествени натрупвания предизвикват качествен скок. Създава се автохтонната японска култура, японската културна самобитност. Голяма роля в този процес изиграва азбуката. Това е нещо, може би, което нас като българи ни вдъхновява, защото през този период продължават да се използва и китайската писменост, но се създава и японска писменост кана. Китайската писменост се използва в политиката. Тя е прерогатив на мъжете. На жените не е разрешено да се занимават с китайската писменост, поради което те се отдават на японската писменост. И както за много неща по света, всяко табу си има плюсове и минуси. Жените стават носителки на тази култура, японска култура. Те създават шедьоврите, защото те са освободени от необходимостта да се занимават с политика и подобни неща. Генчи Моногатари е образец за това. Текстът възниква, давай нататък, текстът възниква през началото на 11 век и той е първият любовен роман в световната литература. Може би един от най-дългите. И до ден днешен е най-дългия роман, най-дългият текст, написан в Япония. Не знам дали си представяте, говориме за 11 век. Какво е положението в Европа тогава? Тогава властва естетиката на тържеството. Такъв трябва да е краля, такъв трябва да е подчинение. Тоест съвсем друг тип литература. Тук се появява една невероятна литература, която само говори за високото ниво на литературното съзнание в Япония, където всъщност литературата от край време е водеща интелектуална дейност. Приноса на литературата може да бъде сравнен, да речем, с приноса на древногръцките философи, бих казала. Сега, малко ще ви покажа картинки, за да не влезете в този свят, за да мога да говоря. Ето така изглежда самата Мурасаки, ама дали така изглеждала, ние не знаем. Мурасаки Шикибу, това е авторката на Генчи Моногатари. Важното е, че виждате отпред, това е една жена посветена на писането, многокатовите одежди, малко едно след друго, да. Ето така изглежда този свят, който е свят, в който просто потока е основният модел на смислообразуване. Виждате дамите, това са косите, няма нищо, той е свят без прегради, няма дори стени. И тук просто информацията, въздуха, ароматите, всичко свободно преминава в пространството. Продължаваме нататък. Между другото, това са мъжете. Може би ще ви направи впечатление шапките, няма да коментирам фалическата им форма, но те са символ, нали, на мъжественост, на жените символ е дългата коса. Продължаваме нататък, просто да видите. Ето тук всичко е в някакъв унисон, включително и пандълките по... и пандълките по параваните, по завеските. С какво се занимават?
Ето, например, в следващото, всеки наднича, всеки гледа, и тук тия двама господа отстрани играят го, което и до ден днешен е основен занимание в Япония. И в Генчи пише, че всичко в този свят може да се постигне чрез усилие, но само две неща трябва талант. Едното е играта на го, другото е калиграфия. Цуги. Ето тук уж са преградени, говорят си тайно, всичко се чува, всичко се вижда. Цуги. Основното е, разбира се, писането, както виждаме тук този огромен предмет за туш. Цуги. Природата е също в унисон. Виждате, няма стени. Отвътре се влиза. Тази картина съм избрала. Това са картини, които датират от периода Хейан и те са от рисунъчни свитъци. А тази специално съм избрала, защото в дъното дамата, която виждате, тя плаче. Това са моите сълзи, темата на моите изследвания. Тя плаче така, като си е вдигнала ръкава. Да, Цуги. Може би ви направи впечатление, че всъщност лицата не са нарисувани и не могат да бъдат различени фигурите. Кой не е ясно, но има нещо друго, по който те могат да бъдат идентифицирани. И това са техните одежди. Това е огромна тема, за която ние няма да говорим, но семиотиката на облеклото като семиотична комуникационна система е изключително интересна. По тези, така, опашката и на Идаши Горомо се казва, може да се определи коя е тая дама по нейното облекло. Цуги. Друга основна черта на тази култура са ароматите. Този господин, който седи отдясно, се казва негова, как ще го кажем, негова ароматична светлост, да го кажем, благовонна светлост, който седи отвънка. Дамите не го виждат, но те разбират, че това е той, защото той е човек с прекрасен аромат. Това е всъщност повод и да спомена, че когато печелиме нещо, когато получаваме нещо, нашата цивилизация много се е развила, но ние много неща губим. Това, което безнадежно сме загубили, са нашите усещания, нашите сетива. И за това ние тази литература, като се опитваме да я възприемем, трябва да знаем, че ние сме усъкатени от към гледна точка на сетивата и не можем да усетим точно така, както е. А така изглежда написания текст. Дали може да различите нарисуваното от написаното? Вижда се и хартията, която е много специална. Всичко в тази култура възбужда сетивата. Допира до хартията. Тя дава също някакво допълнително усещане силно. Цуги. Ето така изглеждат свитъците. Те се редуват текст и хартия, и рисунка. Може би ви направи впечатление интересния ракурс на рисунките, който се казва фукинуки ятай, т.е. махнете тавана и се наднича така отгоре. Има много версии защо е така. Моята е съвсем проста. Просто първо се чете текста, после се чете рисунката и така погледа отгоре надолу, отгоре надолу. Цуги. Ето още един свитък и продължаваме нататък. Сега. Това са думи на един от водещите японисти, водещите специалисти по японска култура в света. Казва се Доналд Кин, наскоро почина, една велика личност в японистиката, който дава съвсем просто определение. Защо този роман, който е написан през 11 век, продължава и до ден днешен да ни вълнува? Той казва ми, просто хората са реални. Това, което ви говорих, те не са някакви модели, не са схеми. Това са реални хора. Хора като нас. Хора живи. И това е причина за неувяхващия интерес. Той дори споменава, че в Ню-Йорк, в някакъв университет, Генчи Моногатари е включено в програмата на съвременна литература, по съвременна литература. Толкова съвременно звучи. Цуги.
Какво значи да е реален, да са реални хората? Тук ще ви кажа две думи за самото произведение и ще премина нататъка. Произведението се състои от 54 глави, като се говори, че първите две глави или свитъци са добавени по-късно. Сега, първият свитък няма да говоря за него, но вторият свитък има много интересна роля. Той се казва Хахакиги, което не съм го превела още на български език. На времето, като превеждах възглавката, седях тук с едни енциклопедии по флора и фауна и трябва да седна пак, за да открия точно, да намеря адекватното. Сега, буквалният превод е дърво метла. Не е метличина, което имаме в българския, ще го намеря. Но важното е каква е неговата същност. Значи, това е нещо между дърво и храст, което отдалече се вижда много ясно. Но колкото повече се приближаваш към него, толкова повече то не се вижда. За мен това е алегория на щастието. Отдалече се вижда добре. Чуждото щастие се вижда много добре. Но това, което е до теб, твоето собствено щастие, то ни отбягва. То не се вижда. И това е, може би, ключа към четенето на Генджи Моногатари, който е просто една поредица от губене на нещо, отсъствието като загубено присъствие и търсене на нещо. Сега, по въпроса за това, какво значи да са реални хора, тук ви показвам един малко по-късен слайд. Той е разговор от дъждовна вечер, който е от този втори свитък, за който ви казах. И тук 4 господа, не знам дали се виждат добре, седат и разсъждават за идеалната жена. Те разсъждават за идеалната жена, но това се превръща някакси в дискусия за човешките ценности. Какво значи да си хубав, нормален човек? Те стигат до едни изводи, които са просто покъртителни за хора от 11 век. Ще повтарям постоянно, говорим за 11 век. И те казват, че Цуги, има го май, така, дискусия за идеалната жена. Хората без нито един недостатък са също толкова голяма рядкост, колкото и хората без нито едно достоинство. Това е Генджи Моногатари, това е този свят. 11 век. Продължаваме. Цуги. Това е плакат на една опера, която всъщност тук като заглавието на операта Цукино Каге, това е ключ по същия начин. Каге е много интересна дума. Тя е и светлина, и сянка. И двете. Тук участвам и аз. Аз съм малко неудачен автор на либретото, но няма значение. Това е, за това го показвам, И това е самия Хикаро Генджи. Героя на Генджи Моногатари е наречен Сияйният принц Генджи. Дали той е сияен? Доколко е сияен? Какви са сенките в неговата душа? Ние сега ще разгледаме. Цуги. Сега, тук ще си призная, че аз много мразя Генджи Моногатари и смятах никога в живота си да не се занимавам с него. Той е един толкова авторитарен текст. В Япония много интересно съществува многовековна традиция на изследвания на класическата японска литература, която е догматизирана. Значи така трябва да се чете, така трябва да се говори и изобщо е много страшно да се влезе в този свят, защото трябва да се запознаеш с всичко. А пък аз като преводачка на записки под възглавката и преди това на този дневник Нечакана повест, за който се говори, ето той повтаря Генджи. Мразих го този текст и казах never ever, няма да се занимавам така с Генджи. Обаче съдбата ме въвлече в този текст. Въвлякоха ме моите колеги японисти, японците, които ми казаха, ти не можеш да се занимаваш с класическа литература, без да се занимаваш с Генджи. Няма начин. И така някакси съвсем случайно, аз чрез едно стихотворение получих някакъв миг на сатори, на откровение. Аз получих своя собствен достъп към Генджи Моногатари, който сега ще ви го покажа. Значи,
Това е един епизод, изключително интересен епизод, за който сега ще ви разкажа и за самото стихотворение. Сега да изброявам всички възлюбени на Генчи, то е безсмислено. Това са 54 глави, един куп народ, към 400 са персонажите в Генчи Моногатари. Обаче, знаете ли, той не е скучен този текст, защото той, за разлика от западната литература, той се лее някакси като поток. Можеш да вземеш един свитък, четеш го, като знаеш персонажите и то е окей. Всичко е ясно. А този тук епизод е направо голяма тръпка. В него участват персонажите са. Значи, бащата на Генчи, който е император, самия Генчи, който е 18-19 годишен, Фуджицубо, която му се води мащеха, ама всички такива отпратки, че Едипов комплекс нямат нищо общо. Вижте, тя е само на 24-25 години. Тя не му е майка. Тя е съпруга на императора. И има едно бебе. За това бебе е бебе на Генчи. От прегрешение негово с Фуджицубо. Но за обществеността то се води бебе на императора. Интересното е, че ние читателите знаем, че това е така, а императора не знае, по условие не знае. Той е неинформиран. И тук се развива една много интересна история, където той взима бебето и казва: о, Боже, колко е прекрасно това бебе, ще знаеш, то е твое копие на Генчи, вика. Ти като беше мъничък, беше точно такъв и ние стръпваме, нали, защото ние знаем, че той всъщност дете на Генчи. Но после той сам се самозалъгва, императора, вика, ма всъщност всички бебета хубави сигурно си приличат, това е not. И така, и иначе много се развива. Генчи лее сълзи на радост, сълзи на угризение, докато Фуджицубо лее пот. Много интересно кой лее пот в Генчи Моногатари. Само жените леят пот. Това е много интересно. Само има един случай, когато мъжете леят пот. Това са екзорсисти, които се мъчат да изгонят злите духове. Това е цуги. И, значи, той се връща към да я остави. Връща се и вижда едни карамфилчета. Карамфил е една много прекрасна дума в японски език, защото тя е надешико, ако я анализираме, то е детето, което прегърнах. Детето започва първо като момичето, което обикнах, което милвах, и става като детето, което прегърнах. И той пише едно стихотворение, което тук горе-долу съм го превела. Гледам галевно цъфналите карамфили вместо любимото дете, ала сърцето ми е безутешно и все по-силно се стреми към него, към теб. И тук тя му отговаря. Този отговор е нещото, което ме разтресе. Абсолютно отворих кутията на Пандора и още не мога да я затворя. Значи, тук се появява, ще ви го прочета първо пък и на японски, why not? Соде нуруру, цуюно юкарито, омоу нимо, нао утомарен, ямато надешико. Това е нейният отговор. Сега тук има една дума, която нао утомарен, която е просто, не знам, от наша гледна точка, абсолютно безотговорна. Защо? Ами защото това може да се чете и като да, и като не. Ами човек очаква от граматиката да бъде все пак и ясна, не е ли така? Да бъде да или не. Тук изведнъж се появява някаква фраза, която е и да, и не. Значи превода е горе-долу, дай нататък да видим. Ето, при мисълта за нашата връзка като русата, няма да обяснявам за русата, то е отделна тема, няколко дена ми трябват, ръкавите ми подгизват от неспирни сълзи. И, значи, това наото марене. И се отричам, и не се отричам от детето. Сега мисля, че всички дами в залата ще се съгласат с мене, че една жена не може да каже за детето си, че се отрича. Нали? И то детето от любимия мъж. Когато аз за пръв път това стихотворение го превеждах, то беше на една така публична лекция, където един колега от Нагой университет насила ме заведе, за да ме включи към света на Генчи. Всичко мина добре. Той каза, много хубаво, обаче знаеш ли ти, това не го преведе верно.
Аз като чужденец все си имам едно на ум, че нещо там съм сбъркала по граматиката. Абсолютно винаги проверявам, все ме е страх, някакъв комплекс. И викам, що? И той викам, и как що? Защото това е отричам се. Това е тази форма. И що е тая форма? Защото в края на 16 век, в някакъв си коментар за Генчи, те така били написали, догма, край. Но това е времето, когато неоконфуцианството става официална доктрина и се налагат тези моралистични норми. Нищо, пихме там, забавлявахме се, празнувахме, след това се върнах къщи и цяла нощ продължавах да търся. На сутринта му се обадих и викам така. И той се съгласи. И каза, да, всъщност си права, не се отричам. Няма да ви занимавам с дългия процес, но след известно просто това е процес, това е проблем на мисленето ни. Това не е дори проблем на мисленето ни. Отнеми малко време да стигна до елементарния извод, че тази форма е избрана, защото е и да, и не. Има много други начини, по които може да се изрази, ако искаш да изразиш само едното. Но изглежда мисленето е, освен това, знаете ли, Генджи Моногатари е текст написан от жена. Обаче почти всички коментари на класическата японска литература са направени от мъже. Това е свят, Господ... Ами чакайте, нямам нищо против мъжете. Обаче, все пак, това е любовна литература. Имаме различни чувства, усещанията на тялото са други. Не. И тук просто няма да ви занимавам, но това е една много интересна история. Един приятел беше, който скочи срещу мен и каза, не може да са и двете. 20 години му отнеха, за да стигне до извода, че може и двете. 20 години! Той е един от коментаторите на Генчи. Преди няколко години ми изпрати книжка, в която пише да, може и двете. Това е много интересното в този свят. Дай да преминем нататък с една пък съвсем интересна фигура. Значи, това е моят превод. Добре, тъй като детето цвете е плод на съгрешение, по ръкавите се стичат сълзи на разкаяние, които ме отчуждават от него. Но при мисълта, че той е рожба на нашата любов, ръкавите подгизват от нещност и не мога да се отрека от него. Двете са точни. Двете са. За пред хората тя се покайва, но за пред себе си тя обича своето дете. И сега да видим тук една от най-интересните фигури в Генджи Моногатари, която е една дама, която се казва Рокуджо Миясон Докоро. За свое най-голямо очудване, наскоро гледах нещо, какво пишат по другите страни и в някакви там английски източници намерих, че тя била майнер персонаж. Какъв майнер? Тя е основен персонаж. Сега ще ви разкажа за нея, но за да ви разкажа за нея, трябва да въведа това понятие мононоке. Може би някои сте слушали по този, какъв беше, Миязаки Хаяо, мононоке химе, туй, туй. Има го като понятие, но това е едно много интересно понятие, което може би въпреки че ще го чуете за първи път, ще разберете, че има много общо и с нашия живот. Мононоке е нещо като уроки, като зли сили. Произлиза от много интересни две думи. Едното е моно, което е нещо, всичко видимо. Другото е ке, което може да бъде, както тук съм дала обяснение, аномалия. В Кайдан, например, в Кадиохърне превеждане на български. Оказа се, че аз съм писала предговора, преди време го открих. Той има Кайдан. Чудесно. Но освен това може да се запише с друг иероглиф, който много ми допада, който е ки, ке, енергия. И който е едно всичко невидимо. Невидимите, всички невидими страни на всичко видимо. Това е мононоке. Какво представлява то? То е когато злобата, жестокостта, омразата се материализира във формата на човека, който изпитва тези чувства и отива и напада обекта на тези чувства. Някакъв вид уроки, но материализиран. И носител на това в Генджи Моногатари е тази госпожа Рокуджо Миясон Докоро.
така е нарисувал Хокусай. Ама той никак не я харесвал, мъжете не я харесват, но да, те се плашат от нея. Хокусай известния. Сега, само да ви кажа, тя е 29-30 годишна, когато се среща с Генчи. Генчи е на 22-23 години. Тоест, тя е най-възрастна от всичките жени. Тя е най-високопоставена. Тя е дъщеря на ляв министър, тя е съпруга на принц, който умира, и тя е гениална поетеса. Много горда, обаче, да. И поради това ужасно ревнива, защото просто тая картина хич не я одобрих, дай следващата да видим. Това една жена я рисувала, Уемура Шоен, от края на 19-20 век, малко да подобра впечатлението ви за Рокуджо Миясандокоро Цуги. Сега, Рокуджо Миясандокоро става сериен убиец в Генчи Моногатари. Първата й жертва е тази жена Югао, което в директен превод означава вечерен лик. Поветица вечерен лик. Това съм го проверявала в енциклопедията. Това е едно много красиво цветенце, беличко. Като писах веднъж за него, аз дори си бях купила цвете и си го отглеждах. Знаете ли, то е много интересно. То сутрин посърва, а вечер се ококорва. Царица на нощта. Тази Ю Гао е, може би, най-блестящия му сексуален партньор. И тя за това трябва да загине, да умре, защото тя не може, няма да остане произведението. Няма да ви занимавам с интерпретациите на японците, които изглежда много обичат някоя жена да иска да умре за тях. И тук вече няма да ви занимавам с този въпрос, ще отпадне. Но искам просто да ви я покажа. Това е една картина на Сузуки Харунобу, който е художник укиё-е преди Хокусай. Прекрасна картина. Дай да видим и следващото. Тя става и на марка и е много известна. Но Цуги. Рокуджо Миясандокоро, която е предизвикана от Генчи, защото той обещава да отиде при нея, но по пътя се отвлича и отива при тази прекрасна госпожа Ю Гао, и нарушава своето обещание, и в крайна сметка Рокуджо убива тази жена. Той вижда, това е също много важно за следващия епизод, който аз ще поставя въпроса дали Генчи е невинен. Значи той убива тази Ю Гао. Сега, това е една картина от една манга, която, за съжаление, не е преведена в България. Защо някой не се зафане да я издаде? Аз ще помогна с превода. Мангата се казва Асаки Юме Миши. Сънувах мимолетен сън. Прекрасна манга, и тя представя много добре Генчи Моногатари. Ето, виждате тук, отгоре е Рокуджо, която убива Ю Гао. Продължаваме. Следващата жертва на Рокуджо става официалната жена на Генчи. Тя се казва Аои Ноуе. А между другото, за Генчи, като казах, че той самия е такава сложна фигура, той е син на императора, но неговата майка е много ниско поставена. Т.е. той самия и да, и не. Той не може да стане император, защото майка му от нисък произход. Но тя пък е любима жена била на императора. Т.е. нещата са много забъркани. Сега, тук, това е пак една картина укиё-е от Тагава Тойокуни, който показва известния епизод, който се смята, че е причинил злобата на Рокуджо към тази жената на Генчи. Това е епизода в така наречения Курума Расой, т.е. паланкините, скарването, сблъскването на паланкините, когато те върват към някакъв празник и трябва, който се нагласи по-добре, нали, ще има по-добра гледка, и слугите на Аои избутват слугите на Рокуджо, което я възмущава, разбира се, тази горда жена. И в научната литература се води, че това е причината за това, че после Рокуджо убива Аои Ноуе. Да, ама не. Аз ще ви покажа, че тук до голяма степен косвен убиец е самия Генчи. Продължаваме нататък да видиме. Ето всъщност, да, тук малко да въведа този страшния мотив. Това е маската Хания от театър Но, която е точно ревнивата, завистлива, страшна жена,
която се свързва най-вече с следващото, което е ето пиесата Аой но Уе. Сега, искам тук да кажа, че Рокучо, която до тук, като я представих и с тия маски и това човек ще се оплаши от нея, тя е всъщност един персонаж, който предизвиква много симпатии. Тя се бори много със себе си. И това е много интересно, тя чувства, че извършва убийство. Чувства, че прави нещо. Тя не може да разбере. Тя в съня си усеща, че има спомени от стаята на Аой но Уе, където тя никога не е била. И нещо друго. Тогава борбата с нечистите сили, тези с Мононоке, екзорцистите извършват, използвайки див мак, което си е опиум. Див мак. И тя постоянно усеща по косата си, по дрехите си, миризмата на този див мак, който се казва кеши на японски. Японски език е просто един език на словото, литературата, което просто няма да ви занимавам нещо, че е много сложно. Дайте ми 1 месец и може би малко ще влеземе в тези неща. Но да се върнем. Кеши в японски означава изтривам нещо, унищожавам нещо. И тя сънува, тя си представя всичко това. Но дай да видим какво имаше по-нататък. Така, сега. Ще спреме малко тук и аз ще дам допълнително обяснение. Как се извършва самото убийство на Аой но Уе? Аой е бременна и вече безпокойството на Рокучо достига върха. Тя е сама, тя е ревнива, тя очаква Генджи, той не я посещава. Най-сетне той я посещава, след което обаче неговото поведение е просто модел на нарушаване на всички правила на етикета. Може би ще ви стане весело, но тези правила на етикета, те са железни правила. Рано сутринта той си тръгва от Рокучо, което си е нормално, окей, тръгва си малко по-рано, но добрият тон, което е все едно да ти кажа здравей, как си, и да отговориш да, добре съм, добрият тон е кавалера, като си тръгне от дамата, да изпрати стихотворение и да й каже колко му е било тъжно, че се е разделил с нея. И то трябва да го изпрати още докато по тревата трептят капчици роса. Не говоря за еротичния смисъл. Окей. Тош човек си тръгва, тя го гледа с тъга, тя се бори със себе си. Обичам го, обаче няма как, той е женен, трябва да си отида при жена си, бори се със себе си, а той не й изпраща стихотворение. Значи минава деня, тя още повече и повече се агитира, нали, се ядосва, се превъзбужда, идва от него писмо чак при вечер, в което пак няма стихотворение. Може да ви е смешно, но това е просто грубо нарушение на всякакъв етикет. Няма друг такъв случай. Нарочно ли го прави? Не знам. Това е въпросът, че ние не знаем нарочно ли го прави, не го ли прави нарочно. И писмото е някакво елементарно, което казва, тя тук, моята жена, нещо уж се беше оправила, ама не е добре, затова няма да дойде и тая вечер. И тук вече нейното напрежение избухва. Избухва в един поетичен вулкан. Ама повярвайте ми, това е просто, аз като специалист по сълзите мога да ви кажа, че такова стихотворение друго няма. Малко ще ви покажа сега за ключовите думи, да видите каква е поезията и колко тя просто с думи създава невероятни образи. Когато аз бях с колегите и казах, че това стихотворение е невероятно, настъпи тишина. Специалистите по Генджи, те ми казаха, обясни ни защо. Защото се оказва, че в същите тия велики трактати, коментари, това стихотворение е споменато като номер 1 в целия текст. Японците и до ден днешен не обичат да викат the best, номер 1, те тия неща не ги обичат.
Няма такива неща. И за да може в този текст те да кажат номер едно, значи целта е може би някаква друга. Сега, ето стереотипния превод, ще ви го прочета. Макар да знаех, че пътищата на любовта са като кал, която мокри ръкавите, сама се хвърлих в нея, както сияча на ориз. О, горката аз! Тия думи горката аз ме смущават. Сега в това стихотворение има една дума, която е, какво да ви кажа, убиец. Невероятна дума. Такава поетична дума не знам, дайте ми пример от някакъв друг език, няма. Думата е коичи, пътища на любовта. Тя на ниво писменост бури асоциация с кал. Ко-хиджи, кал, тресавище. От друга страна, чрез езика, чрез произношението, бури асоциация с коиджи, не обичам, което пък е свързано с коиши, обичам. И си представете образа. Попадаш в пътищата на любовта, затъваш като тресавище. За да се измъкнеш, трябва да изсъхне това тресавище. Но ти постоянно го мокриш с сълзите си. Задъваш се по-надълбоко и по-надълбоко, разкъсван от дилемата. Обичам го, не го обичам, обичам го, не го обичам. Това е само в едно кратко стихотворение. Има и тук една друга дума, дай на следващото, която е уки и която означава изплувам и означава тъжен. Превод, ако се опитаме да го направим, ще бъде нещо от макар да знаех, че пътищата на любовта, подгизнали от сълзите, по моите ръкави са тресавище, сама се хвърлих в калните пътеки, като сияча на ориз. Обичам го, не го обичам, все повече затъвам в безнадежна самота. Такова стихотворение получава Генчи. Какво прави той? Цуги. Няма изобщо да се занимавам с превода на неговото стихотворение. То е банално, глупаво, отвратително. Но понеже някак си не е прието коментаторите да говорят, че Генчи е лош, че Генчи нещо е сбъркал, че Генчи не е направил нещо както трябва, това изобщо не съществува в коментарите. А той просто изпраща един банален, глупав отговор. Имате вулкан от чувства, вулкан от поетично вдъхновение и изведнъж някакъв банален отговор. Нарочно ли го е направил? Отново не можем да определим. Той е добър поет. Той дали искал да я ядоса, а може би просто е бил изморен, не знам. Но тук имаме очевидно доказателство за косвено убийство. Защото след това следващото изречение казва мононоке и той карите. Мононоке се беси. И естественият край е убийството на Аой. Тоест той го предизвиква. Но отново така смесените чувства към тази Рокуджо. Тук е много интересно, че това мононоке се вселява в тялото на убитата Аой, нали? И то произнася стихотворение. Много е красиво, нали? То произнася стихотворение от нейно име, от свое име и вие виждате, разбирате, че това е всъщност нейното стихотворение. Разбунената ми душа се носи с вопли в небесата. О, спрете ме! Въжете краищата на одеждата във възел здрав. Те искат да я спрат. Те искат да й помогнат. Но Генчи нищо не прави. Тя убива Аой, но интересното е, че тя я убива след като Аой си ражда бебето. Значи омразата не е към Генчи, към бебето. Омразата е към самата Аой. Цуги. Сега, въпросната Рокуджо всъщност напада 4 жени, от които убива само
първите две. Всички тези 4 жени по някакъв начин пречат на Генчи. Например, за Аои, говорих за жена му, по това време той Генчи няма много голяма връзка с жена си. Нещо повече, той си е взел едно по-младо девойче, Мурасаки Ноуе, на което се води всъщност и самата авторка, е кръстена на нея, което си го отглежда да си го направи перфектната жена. Пречи му, тази Аои му пречи, тя не му трябва. И за това но важното е, че ние не можем да кажем да или не за нито едно от действията. Имайте предвид, че между другото това е един текст, който много често... подлога не е определен. Подлога не е определен. Няма подлог. Представете си текст без подлог. Как ще определиш пък кой е виновен и кой не е виновен? Но така или иначе, тук искам да насоча вниманието ви към нещо много интересно. Значи, първите две жени, Ю Гао и Аои, Рокуджо ги убива. Вторите две само ги напада, но не ги убива. И пак, разбира се, Генджи я предизвиква. Сега няма да ви занимавам. Категорично я предизвиква тя да се появи. Но вторите две ги напада във вид на Ширьо. И Кирьо и Ширьо са много интересни термини. И Кирьо е жив дух. Ширьо е мъртъв дух. Значи можем си направим изводите, че живите хора са много по-страшни от мъртвите. Мъртвите духове не убиват. Убива злобата и завистта на живите хора. Това е интересният извод, който можем да си направим. А за обобщаване на ролята на Рокуджо, за мен тя е огледало. Огледало на мрака, стаен в сърцето на Генчи. Цуги. Вижте, това е един анимационен филм. Аз не съм почитател на тия нови медии, нито манга, но ви рекламирах една манга. Искам да ви рекламирам и този филм, който е много, много стар, но студентите тук го откриха, може да се види по интернет, който е 1987 година, е анимационен филм за Генчи Моногатари. Само това успях така да извадя, но вижте, тези създателите на филма очевидно поддържат моето мнение за връзката между Генчи и Рокуджо. Вижте, че овалите на лицата са еднакви. Генчи и Рокуджо. Те много си приличат. И това е тази версия, което доказва, че всъщност Рокуджо е огледало, както казах, на мрака в душата на Генчи. Цуги. Романа Генчи Моногатари завършва след смъртта на Генчи с няколко глави, които се наричат Уджи-джуджу и които буквално просто са олицетворение на моята тема днес – да бъдеш и да не бъдеш. Това е вече някакси върха на тъгата. Това е една жена, която се казва Укифуне, а буквално превода е лодка, носеща се по вълните на тъгата. Последният свитък на Генчи се казва Юмено Укихаши, плаващия мост на сънищата. И тук се появява един образ, който е много интересен – Каташиро. Това е буквално това, което казвам – да съществуваш и да не съществуваш. Каташиро се записва с два иероглифа. Единият е форма, другото е заменям. Тази дама, която се появява тук, тя всъщност е субститют, замяна. Тя не е тя. В романа тук се появяват две сестри, Оигими, Накано Кими и двама прекрасни господа, ароматни. Между другото, тук имената на двамата персонажи, това са след Генчи, са с аромат Ниол Номия. Значи негово високо ароматно височество, той е принц. И Каору но Кими, негова, как го казах, благоуханна светлост. Това също има някакъв смисъл, защото просто ние знаеме, че ароматите са тези, които носят спомена. Те в
нашия мозък са свързани с центъра на управление на спомена. Може би има тази връзка тук, това е и литературния спомен. Но в този роман, както ви казах още в самото начало, загубата на едно нещо води до следващо от Кири Цубо, майката на Генчи, към Фуджи Цубо, към Мурасаки Ноуе, загубата като загубено, отсъствието като загубено присъствие. И тук стигаме до Укифуне. Нейната история е много тъжна, защото тези двама господа, те не обръщат внимание в началото, те търсят другите две дами и най-накрая се оказва, че я откриват като трета сестра на тези две дами, но те не я търсят заради самата нея, те я търсят като заменка, заместител на тези две дами, като Каташиро, която са търсили. Дай да видим следващото. Това е самата Укифуне в дъното и може би ще спрем на следващия така и ще ви говоря по-дълго за нейната история. Какво се случва с Укифуне? Тя дърпана от единия, дърпана от другия, в крайна сметка се удавя. Но не е ясно дали се удавя. Това е интересното в този текст. Дори такъв елементарен факт като това, дали тя се е хвърлила в морето, дали се удавила в реката, не е ясен. Между другото, реката, която е в този район, се казва Уджигава. Тя е реална река, град Уджи, но Уджи бури асоциация с уши. Тъжен. Реката на тъгата. Това е реката на тъгата. Там не се пише дали тя... описанието е, че тя е намерена на реката. Намерена е от един високопоставен монах, който се казва Юкавано Соцу, и е спасена. Но не се казва дали тя действително се е хвърлила да се дави. Това не е ясно. Ето тази... това е пак от тази манга, Асаки Юме Миши. И ако ни покажеш следващото, ще видим, че определено тук е търсена асоциация с тази известна картина на Офелия, която, както знаем, се дави на сър Джон Еверет Миле. Определено е търсена тази асоциация, която ни подсказва един много интересен паралел. Но дай да видим следващото, за да така... Това е превода на едно от последните стихотворения на Укифуне, който е просто върховен... Тук всеки има 3 глагола. И всеки един от глаголите се чете като да и не. Всеки един от глаголите. И тук, ако се опитаме да го преведем, ще стане нещо, което аз съм се опитала да направя. Дай да го прочета първо на японски малко. Мио нагеши, намидано кавано, хаяки сени, шигарами какете, дарека тодомеши. Ако се хвърлиш в някоя река, възможно е да се намери някой, който да прегради течението и да те спаси. Ала потенеш ли в реката на сълзите, преграда няма и няма кой да те спаси. Когато направиме този паралел между Офелия, който ни се наложи от мангата, и Укифуне, стигаме до много интересни изводи. В японската литература, включително в Генчи, трагедията не съществува. Тази трагедия, която е още от времето на Аристотел, знаеме, която води към... Тя е просто изострения до болка конфликт между да бъдеш или да не бъдеш. И трябва да се реши, да се пресече, да се вземе едното. В Япония всичко е като реката на тъгата, реката на сълзите. То е и да, и не. Между другото, историята на Укифуне е, че накрая тя изчезва. Тя се скрива в един будистки храм и изтрива своето име. Те не я знаят коя е. Тя буквално изтрива. Тя съществува, но и не съществува.
В японската литература няма този конфликт. Както казах, той е и да, и не. И съществуваш, и не съществуваш. Как идва пречистването обаче? Как преодоляваме тази тъга? Когато започнах да се занимавам с тези Уджи Джуджо, аз бях решила, айде, Генче ще го прочета, но Уджи Джуджо никога. Не мога да си причиня тази мъка. Реших, че няма в никакъв случай да го чета, но се наложи. Наложи се един японец, който беше в моите млечно-бели вече облаци, на който съм много задължена, и трябваше да напиша статия за неговия фестшрифт. И тогава се случи чудо. Много ми е трудно да го обясня, но този текст не случайно е квинтесенция на японската литература. Апогей на японския поетичен език. Толкова красив език, трудно да си представи човек. Думите са натежали, подгизнали от поетични асоциации. Русата е изпомена за ероса, за смъртта, за сълзите, но в същото време те отново изкристализират в изначалната си форма. Това е вечността, това е силата на поетичния език. И тази невероятна естетическа наслада, тя действително увива като с вуал тъгата, заглушава скръбта и пречистването идва от красотата. Красотата зарежда с жизнена енергия и съзидателна енергия. Това е невероятният ефект на този текст, който не зная дали някога по някакъв начин ще мога да го предам на български език, но за да свършим с малко по-прагматичен, дай на следващото, искам да ви обърна внимание на думите, да завърша с думите на Вирджиния Вулф, известна писателка от 20 век, както знаете, която е била почитателка на Генче Моногатари. Тя била един от първите читатели на английския превод дело на Артър Уейли, който е бил нейн приятел. Средата на 20-те години, началото на 30-те години на миналия век, тя е била възхитена от този текст и нейните думи мисля, че ще ни насочат към малко, може би, циничното хладнокръвие и безразличие на нашето време към това, което става сред нас, това, на което сме свидетели, и може би ще ни насочи и към това, защо всъщност този далечен текст би могъл да ни е полезен, да ни е нужен днес. Ето какво казва тя. Лейди Мурасаки е живяла в един от онези сезони, които са най-благодатни за развитието на изкуството, особено за хората от нейния пол. Акцентът на живота не са били войните. Интересът на мъжете не е бил съсредоточен върху политиката. Всяко сравнение между Мурасаки и великите западни писатели подчертава нейното съвършенство и тяхната сила. Това е един красив цвят и тази образована дама с изискани обноски, познавач на нещата от живота, е перфектният творец. Това е края на... Дай малко така набързо на края. И това, което мога да кажа е последното, че края всъщност е начало. Няма ли още едно? И че всъщност следва. Благодаря ви. Благодаря ви за вниманието. Домо аригато гозаимашита.